Съдено е предварително. Колко ще живееш и какво ще правиш? И има една колозалност скрита от нас. Аз като проследя пътя си, намирам, че няма нищо случайно. Всичко иде закономерно, по силата на известни обстоятелства. Трамаше да разбереш. Знам само, че това е Асен. Да, и това е татко, има в някаква така не... Е, другите не могат да ги са. Да. Да, тук е съвсем млад. 905 година. Да. Колко годишен е татко ти? Спи хубави обустаци. Точно. Последната снимка, да. Всъщност няколко месеца преди да навърши 100 години. Михаил Арнаудов в някакъв смисъл олицетворява българския живот след освобождението. Михаил Арнаудов е връстник на освобождението, роден същата година, 1878 година. И е бил дарен със столетен живот, така че първите 100 години от живота на свободна България са тясно свързани с неговия собствен живот. Той е човек, който е свързан с почти всички събития в историята на свободна България. Той е бил участник и в Първата световна война. В Балканската война е бил военен кореспондент. Той е свидетел на разрухата след Първата световна война. Той е част от културния подем в България през 20-те и 30-те години. Той е част от опитите на България да излезе от Втората световна война. След това той поема върху себе си всичките удари на съдбата. Той е автор, съставител, редактор и така нататък на около стотина книги и на още няколко стотин други публикации. Неговото научно дело е толкова голямо, че за един изследовател е трудно не само да прочете всички негови книги, за сега ми е все още много трудно да разлистия всички негови ръкописи. Баща ми казваше, аз работя в три области. Западноевропейска литература, българско възраждане, фолклор. Има един такъв том дебел, фолклор от Еленско. Написал е фолклор от Северна Добруджа. Написал е пак един дебел том, очерки по българския фолклор. Има след това писани много книги във връзка с западноевропейската литература. Отделно е писал много големи студии за Раковски, за Григор Пърличев, за плеяда така български възрожденци и революционери. Аз имам щастието да го познавам лично. Малко след едно поредно размразяване на соцкултурата, когато буржуазния учен Арнаудов му се позволяваше да се срещне с социалистическите учени от Института за фолклор. Това бяха изключително интересни срещи, защото за нас по това време почти деца на науката да се срещнем с един от динозаврите на българската фолклористика беше невероятно изживяване. Всеки петък вечеряхме с него в руския клуб и вика, нека ми завиждат за младата дама. Идваше там дечко
Узунов при него най-често. Как сте, господин академик? Той вика, ми като академик, вече съм добре. Ако се затворим в книгите му, пред нас ще стане един мастит, сериозен, страшно трудолюбив човек, който работи непрекъснато. Същевременно около Арнудов витае и една такава добронамерена фолклорна митология за човека, който е малко бон виван, който обича да се шегува, обича да подхвърли някаква ефектна реплика. Това е другият Арнудов, който много бих искал да съм виждал, но не съм. И да ви кажа, че просто ръкописите, колкото по-възрастен става, имам чувството с 90 години, 95 години, още по-изящно така, и начинът на писане, и мисълта тече плавно, и все по-малко и по-малко внасял някакви корекции. Става дума за интелектуалец от европейски мащаб. Баща ми беше много мил, привързан, занимаваше се с нас, но винаги съм знаела, може би от майка ни това е внушено, че баща ми все пак не е една обикновена личност. На 16 години и 8 месеца аз завършвам гимназията. В писмата си работа по български език разглеждам въпроса значение на народното творчество. Учителят ми по български Никола Бобчев в Русната гимназия прибира тази работа и аз не знам какво е станало с нея. След месец-два идвам в София да постъпя в университета. В край на една лекция Шишманов се обръща към аудиторията и пита: познава ли някой от вас Михаила Арнаудов от Русе? Аз там и казвам, не зная дали се лъжен, аз съм Михаил Арнаудов. Да, так му вас каза. Елати каза, искам да се запозная с вас. А, грамот ясно бе. Вашият учител сигурно по литература, Бобчев, е преценил, че тази матуритетна работа е интересна и е дал да се отпечата в това списание. Аз се прочетох, казва, и ми направи много силно впечатление. Даже ще напиша и отзив, защото тук виждам вече един бъдещ учен. И от този момент започва голямата дружба на Шишманов с баща ми. На Шишманов снимката е стояла в кабинета на баща ми, надписа е на моя духовен син и продължител. Невероятно интересен учен. Всъщност след Шишманов той е вторият вероятно, който създава теоретично направление или теоретична представа за онова, което днес много превзето наричаме българско народно художествено творчество. Той е интелигентен учен. И неговото отношение към фолклора е интелигентско. Когато разработва студията си за кукерите и сурвакарите, например, там много дебело подчертава, че българите като народ са прости, кажи речи глупави, и не могат да достигнат до онези висини, до които достига елинската култура. Той е елинист, европоцентрист и през цялото време разглежда етническата ни култура от гледна точка на интелигентските представи за древна Елада. На ансамбъла на Филип Кутев го заведах. Той гледа, много е хубаво, вика. Ма всички, той излезло, вика, от кълъп. А като гледах в слоги, той много слоги има вила и много е гледал, вика, всеки играе отделно. Държи си главата на едната страна, на другата, жените са облечени различно. Какво ето? И всички отиват и се хващат на хорото. На два, на три на пояса, колела, той казваше пояс, нали? Се хващат и играят. А сега седи пълната зала и гледа. Играе му се. Сърцето му напира да играе, обаче си е платил билета, за да го гледа. Неговата чудесна двутомна книга се казва Очерки. След това Очерци по български фолклор, но тя е... може би тя е книгата, която... Една от книгите, в която въвежда нещо така радикално ново или категорично ново в мисленето за фолклора.
много по-ясно го свързва с митология, с сравнително разглеждане с сходни явления в не само близки, а и далечни култури. Баща ми намираше време за всичко. И за нас, и за майка ми да отидат на концерти, и за работата си, и за даже да приема вкъщи и да отидат и на гости. Разбира се, не много често, но имаше едно желязно правило. Той си лягаше винаги между 10 и 11, който иде на гости вкъщи. Каквото и да каже, той казваше, моята глава трябва да е бистра, а сутри ставаше рано и почваше да работи. И по такъв начин успяваше да координира всички тези различни занимания. Изключително строга, железна може да се каже, организация на времето. Аз съвсем спокойно мога да посоча за определени периоди от неговия живот, всеки ден с какво се е занимавал той. Да речем, ако в петък, даден петък на месец май 35-та година, примерно, в петъка той е чел лекции, срещал се с този и този по литературни въпроси, след това е писал еди коя си статия. В събота има политическа сбирка и пишат там някакви други манифести. В неделя, като ректор на Софийският университет, той приема един подарък, жезъл на Оксфордския университет, който остава и като символичен жезъл на Софийския университет и така нататък. Тоест, това е човек, за който е нямало почивни дни и неговата работоспособност е била известна на абсолютно всички. Когато чете ректорската си реч, като го избраха за ректор, той ще чете речта, а тук е бившият ректор, проректор, професор Молов. Та има ръкописи, които трябва да бъдат така съхранявани, трябва да бъдат предадени на архива, научния архив на Българска академия на науките. А това е сборник народни песни. Те са от неговите изследвания върху фолклора. Тук откривам увод в литературната наука. Това е на неговите, на Неофит Бозвели, 1930 година. И това са неговите лекции. Той казваше, аз не съм критик, аз не отричам, аз пиша само за хора, които утвърждавам, които харесвам. Няма от мен да намерите остро. Може би едно единствено писмо към Кирил Христов, дето е бил по-остър. Арнаудов има доста стабилни критерии, постоянни за това, кое е ценното, кое е важното и на кое трябва да се обръща внимание литературния историк и литературния критик. И в това отношение той е като критик. Той влиза в полемики с свои сериозни съвременници, точно защото устоява една представа за литература, а някои от другите имат малко по-различни. Той бил човек изключително уравновесен, както днес бихме казали, изключително позитивно настроен. Той бил упрекван за това, да речем, примерно и от един Боян Пенев, като литературен критик, че той винаги адмирира, т.е. не търси недостатъците в една литературна творба и така нататък. Аз не съм водил полемика с литературни врагове. Не съм и отговарял на нападки, ако ги е имало случайно. По принцип не. Убежденово не убедиш, каза Руснака. Или който ме знае, ме цени, или ме не цени. Аз няма ти първа с моето опровержение да го променя в неговите мисли за мен, нали? Той е смешно и сериозно. Да ви кажа, аз съм сериозно, аз съм голям. Ти са глупости на деца. В лицето на Михаил Арнаудов ние се срещаме с един изключително органичен културен тип, за който
Научните занимания и общественото служение са двете страни на едно и също нещо. И дори друго яче можем да погледнем и на някои от смятаните за чисто научни концепции на Михаил Арнаутов. Примерно, неговата концепция за българското възраждане, тя е културно-политическа концепция. Той разбира българското възраждане не като нещо, което е застинало и останало във времето, а като един процес, който продължава и през 20 век, и завършва с окончателното, както е смятал не само той и много от неговите съвременници, обединение на България с присъединяването на Македония, нали, по времето на Втората световна война, че т.е. задачите на българското възраждане най-после са изпълнени. През 30-те години, когато България се установява една поредица от авторитарни режими, както добре е известно. Той 36-37 година е преследван от политическата полиция. И е бил следен, защото е държал един много свободен език, критикувале правителството, порядките. При един разпит той казва, че той като човек на дълга и честа, не би могъл да си позволи да предаде други хората, които са му помогнали да напечати една политическа брошура, която е била забранена от властите. И за това той поема цялата отговорност върху себе си. Баща ми беше министър на просветата преди 9 септември 1944 година. Майка ми беше категорично против намесата му в политика. Въпреки че той се занимаваше с политика активно, беше член на Национал-либералната партия, партията на Стефан Стамболов. Обаче майка ми не искаше да се меси в политиката. Положението в България при Втората световна война става много тежко. Трябва да се направи един завой, да се откъснат от Германия. Нали, да минат на страната на Съветския съюз. Багрянов отива, Иван Багрянов, и казва: ще събера не политици, а хора с авторитет, за да спасим България. И той за това се съгласява. Той просто смята, че България е изложена на опасност и трябва точно тези, които са подготвени, трябва да помогнат в един труден период. Михаил Арнаутов е един от хората, именно като човек на дълга и честа, който би могъл да откликне на тази покана. Елате да спасяваме България. Той беше уважаван от ляво и от дясно. Баща ми беше демократ. За него хората не беха комунисти и фашисти или не знам кой. За него хората беха талантливи ли са, трябва да ги подпомогнеш, трябва да ги подкрепиш. И той затова с такъв широк кръг от интелектуалци е общувал, защото той искал да дружи с хора, които са талантливи. Много хора е спасявал. Ние бяхме в Княжево, живеехме. И на 17 септември съобщиха по радиото всички министри, депутати, които не са потърсени до тогава, да се явят в щаба на народ. Раковски, и майка ми, жените имат много силна интуиция. Казва: защо ще ходиш? От 9 до сега не са потърсени, не си те потърсили. Ако имат нужда от теб, ще потърсят. Баща ми, акуратен, не казва: аз ще отида. Щом съобщава, майка ми вика: Яша, дойде с теб. Аз се обаждам: Яша, дойде с теб. И отиваме тримата. И там вече изчакаха малко, отвори се една стая и излезе един човек и каза: кой сте вие? И баща ми каза: аз съм еди кой си. Това. А, така ли? Заповядайте. И ти с майка ми седяхме вънка на пейката, след около половин час вече се отваря вратата, баща ми каза: виж какво, аз ще остана още тук, те се интересуват от много работа, искат да ме разпитат. Вие се приберете с Златка в Княжево. Аз като свърша, каза, си дойда.
Излизаме и майка ми казва, веднага в Княжево, защото пак женската интуиция. Имам чувството, така чувствам, вика, че той няма да се върне. Всичко приемаше с много така, голям стоицизъм изобщо. Да не говоря, че в затвора винаги е бил с някакво цвете, което е слагал и казвал, че така. И те всички мисли, че той някъде е прочел, че нещо така едва ли не пак могат да излезат скоро или да. Той, при него всичко е така пълно с желание да увлече. Младен Исаев събра един огромен списък от интелектуалци от всички сфери на науката и изкуството, които да. Се подписаха в един апел, това по времето на Вълко Червенков, да пуснат баща ми от затвора, защото този човек има заслуги към България. Той никога не е прекъсвал работата си. Дори в затвора е имал възможност да работи, защото така директорът на затвора, той така дори му пише писмо, в което казва, че трябва да се подготви ново издание на психолога на литературното творчество, че студентите западна филология работят по това изследване. И той имал възможност. Баща ми седя 2 години в затвора. Обаче това нещо даде тласък и се разгледа в Министерския съвет, тогава имаше президиум и това. И те пуснаха баща ми домашен арест. Постепенно почнаха да отпадат всички наложени наказания. Помилваха го на 15 години. Домашен арест, значи на 15 години. След това го помилваха, пак имаше едно второ помилване, докато накрая доде пълната реабилитация на баща ми. Възвърнаха му професорската титла, възвърнаха му академичната, той беше академик, възвърнаха му вилата и къщата. 57-ма година възстановиха гражданските му права и го назначиха младши научен сътрудник в института, след като той е бил още от 24-та година академик. Младши научен сътрудник го назначих. И всички тези негови студенти, на които той е помагал, Георги Димов, Стойко Бошков, Петър Динеков, Александър Бурмов, стоят на страни. Колегите му, които така са престанали да го поздравляват, защото са страхували. И може би това нещо трябвало да отмине време, за да разбере защо са го правили. И после друго, така в известен смисъл, по-късно дори искаше да го така някак да опрости това тяхно така недостойно поведение. Какво ще постигне със завист? А, може да станете клеветни, когато на лиде егоистичното начало. Той отива до престъпление. Някои хора изпитват радост вече да клеветят и да позорят. Очевидно, озлобени до дън душа, те не могат другаче да реагират на живота, освен с тази омраза, своето презрение. Но това са слабости, недостойни за културния човек, съгласете се. Той до последния си момент запази интелекта си и чувството си за хумор. До последния момент. Баща ми в живота си всички тези превратности посрещна с стоицизъм. Той се беше примирил, че това е съдбата му. И имаше много висок дух. И имаше съзнанието, че и чувството, че е дал всичко за науката и за родината.
до последните си дни. Той бавно се разхождаше, когато искаше да, главата му да почине от работа, но иначе беше много пъргав. Беше винаги усмихнат, в добро настроение, любящ дядо. Като малки е разказвал приказки на всичките си внуци, ние сме закърмени с приказки. След това държеше какво четем, следеше. На мене ми написа, например, 10 правила, то като декалог такова, за които да следвам. Едното е да гледам на живота сериозно, но не трагично. Когато споря и съм изчерпала доводите си, никога да не продължавам спора. И нещо, което е малко странно за него, когато човек умишлено ти е направил зло, той ще го направи още веднъж.